Готов. Виж ги, обърни се, тук. Къде? Во! Бахте нинджите. Аре, две. Май, от тук сме, май. Ай, май. Да, оттам сме. Там сме. А, да, и после от... Аз Не, пак нямам да проверя. и после продължаваме от тук, убиваме го тос, минаваме и в туалетната влизаме. Махай се, това е туалетната. Викам, ако скъртата остана сами, столетната. Добре, откъде ще минаваме? Не знам, аз имам Абе, адреналин. разкара. Съм много бърз. А, къде е, бе, къде е, бе? А, фък, той раздава мазната киселина, дръпна се назад. Чакай. Бил. Хънтър! Хубаво, че го спасих той. Мислех, че пак тебе фана. Ми да, той мен фана. Той. Скочих пред него. Туска го пере с палката в гърба. Да. Видя ли? Въй, те са адски. А, не. Ние ги убихме две. Тук има бомба между другото само. Има бомба в земя. Ако си трябва, ако не. Това не е бомба, това е мачете. Ай, къде? А, фък. Между другото май трябва да се вземе долу. Защото няма на къде. А, я че е. И там е, и тук сме. Къде? Долу. Да. Чая взех такова да подпалиш, да знаеш. Ей го. После ще го фърля. Ей там на улицата ще го фърля, направо го... Това. Я погледни това. Чая първо. Къде? Ай фър... Погледни това, бе. Кое? ФПС-то на колко ти е? Добре ли ти е? Да, бе. Are you sure? Йъх. Чай да се подпали, бе. Ама. Ана. Внимайте алармите. На колите... А. Актос. Ай. Опа. Май смина там. На къде? А, фък! Фана ма той, бързо! Къде си, бе? Къде си? Там, виж, аре, умирам, брат! Не мога. Аре, бе! Ми, ти що бързаш? Ми не бързам, тото има фана, има влечение на заре. Много малко си. Знам. От тука не смиля, бе. Оу, е, бррр. От тука, бе. А, вече сме в тука. Готово. Чакай, ма. Стои сме. Айде се. Без тебе, без това. Горкия как куца. Ай.